Хайде, мамо, започвай. Днес е 23 август 2018 година. Аз, Цветанка Николова Молова Кръстева, искам да издекламирам любимото ми стихотворение „През сълзи“. През сълзи. Писмо до немската девойка Матилда Олзен. Матилда, пишеш ми, че имаш брат. И знаеш ти какво е брат, Матилда? В една утроба майчина лежат две мънички човешки сърчица, а после пък на мамината гръд едно до друго кротичко заспът с усмивка две деца. Аз имах брат, Матилда. Имах брат. Очите ми са като неговите, черни. Той беше толкова хубав, толкова млад и пееше в двора всяка вечер. Ала една зелена повиквателна отнеми моя брат. Пак виждам се на гарата разплакана. Не трябва, но очите се сълзят. Почакай влак, почакай да го зърнем. Едничък брат, едничък син, почакай влак, почакай да го зърнем. Не крий лицето му в дим. Това е тъжна пролет в живота ми. Ех, колко нощи плакали сме с мама. Веста дойде, кутийка малка, с ордени и страшна бледожълта телеграма. Той паднал в боевете край Страцин. Той, моят брат Матилда. Изпратиха по ловера му син, часовникът, писма и снимки. А кой ли го уби, Матилда? Кой ли? Дали не стреля в него твоя брат? Дали? Не зная той ли, но знам. Уби го немски автомат. Това е вече минало, нали? Изминаха години от тогава, но вечно ще го помня, че боли едничък братец, как ще го забравя? Ти пишеш, че любимият ти брат е сляп. И ти го водиш за ръката и всеки ден за черен къша и хляб на чужди дом ти миеш стъпалата. Той да се учи искаше, нали? Мечтаеше да стане астроном, ала войната взе едни очи за бронзов кръст там някъде край Дон. Но помисли, Матилда, ако станем ние, всички ние разплакани сестри, в сърцата са скървящи още рани и бръчки по моминските страни, гласът ни ще отекне над земята. Не щем война, да няма вече слепи братя и кръстове от бронз на место хора. Не искаме и други да боли. А щом за правдата се борим, Матилда, ние ще победим, нали? Но аз греших там за влака. Там трябва да го поправиме. Благодаря ти, мамо.